началото на третото хилядолетие напрежението на Земята достигна връхна точка. В битката за енергия, вода и въздух, човек за човека престана да бъде човек. Москва. Централата на Нефтрос. И какво, другари? Никой ли не иска да каже, че вие, точно вие, лучшия команда менеджера в Русия, загубихте 500 милиона долара. Елизавета Михайловна, искам от тази стена да изчезне Пикасо. Явно този най-скъп художник не ви вдъхновява. Да, подарете Пикасо на Третаковската галерия, а на негово място слушам. Да е вярно. Да, ще бъда точен. Още утре искам да се напише на това място с големи златни букви: жизнь менеджеров Нефтроса яркая, но не долговечная. Някъде в Средиземно море. Голямата руска компания Нефтрос изненадващо отчете загуби за над 500 милиона долара. Олигархът Фьодор Ежов е обезпокоен за съдбата на компанията. Анализатори твърдят, че загубите се дължат на проблемите на Русия на Балканите. Москва. Централата на Нефтрос. Заповядайте, господин президент. Това е вашето место. Извинете. Сядай, Ежов, разполагай се. Благодаря.
господин президент. Господин президент, Нефтрос загуби 500 милиона долара. Знам, Ежов. Докладваха ми. Фьодор Сергеевич, когато ви поверих гордостта на Русия, Нефтрос, аз ви подарих този револвер. Тогава ви разказах, че император Александър II е връчвал такива револвери на своите генерали, когато ги е пращал да освобождават България от турците. С револвери като този, руските генерали са играели на руска рулетка. Ако не дай Бог са загубили някоя битка. Това е твоят револвер, Ежов. Поне така пише в деловодството на Кремъл. Сега по същество. Фьодор Сергеевич, кажете ми, кои са двете основни причини, заради които се водят кръвопролитни войни? Парите и жените, господин президент. Федя. Горката Русия, ако я оставя на вас, съвсем ще я похарчите. Вярата и петролът, това са двете неща, които ще затрият света, Ежов. Да, господин президент. А вярата и петролът са двете най-силни оръжия на Русия. Запомни го това, Федя. Парите и жените са най-голямата слабост на човечеството. От днес този кръст е твоята съдба, Ежов. В комплект с револвера. Разбирам, господин президент. Дано, Федя. Дано. Веднага заминаваш за България. Хубава страна е България. На вашите заповеди, господин президент. Петролопроводът. Русия и Америка са съгласни, но българите са твой проблем, Ежов. Върви, Федя. Върви. И не забравяй. Има тръба, има Ежов. Няма тръба, няма Ежов. Някъде в Средиземно море. Москва поиска българското правителство да преразгледа решението си за петролопровода Изток-Запад. Кремъл намеква, че забавянето на проекта може да постави на изпитание българо-руските отношения.
Припознаването на лицата и събитията е плод на асоциативното възприятие на обективната действителност от въображението й.